Важното е винаги да гледаш пътя. Не го разсейва и дори не може да чете в тоалетната. Мога. Не гледай ме на пътя! Не му викай, внимавай! Престанете, оставете ме да карам. Добре, добре. Карай. Чарли, кога се връща годеницата ти? Другата седмица. Изписаха ли баща й от болница? Да, сложиха му бедрена протеза. Проблем с бедрото, а? Не, Алън, заболя го зъб, но сбърка лекаря. Не ми викай. Тогава не питай кретенски. Нищо не ме е питал. Жълто, жълто, жълто! Намали! По-бързо! Намали! Добре, писна ми от вас двамата. Ако не престанете, ще обърна колата и никой няма да иде на кино. Винаги съм искал да го кажа. Ходи ми се до туалетна. Да се беше изпикал на левия завой като мен. 2 мъже и половина. По идея на Чак Лори или Аронсън. Там има 3 места. Далеч са. Защо не носиш очила? Защото не ми трябват. Тогава защо лекарят ти ги предписа? За пари. Отпечатват таблото размазано, за да излезе, че си сляп. Да сядаме. Преместете се, искам да съм до пътеката. Защо сядаш в края? Защото простатата му е колкото сочен пъпеш. Не е вярно. Мехурът ми е малък. Генетично е. Доказателство, че си осиновен. Тази шега се изтърка. За Бога. Изчакай да загасят светлините. Гладен съм. Дяволско яйце? Не. Затвори го, смърди на мърша. Не знам защо се казва дяволски. Според мен са райски. Защо не мъкнеш сладки като нормална скрънза? За всичко съм помислил. Тези ми останаха от Хелоуин. Какво правиш? Това е коктейл, ром и кола. Забранено е да внасяш алкохол в киното. Но е разрешено да внесеш кутия с мърша. Къде тръгна? Ще седна тук. Ние сме на семейен уикенд. Това семейство ми харесва повече. Трябва да пишкам. Страхотно. Не е на фокус. Не е на фокус. Не е на фокус. Пак избра чуден филм. Препоръчват го 4 от 5 критици, а те са го гледали трезви. Да си вземем сладолет. Защо да се охарчваме? Баща ти сигурно си носи в гащите. О, Какво? нищо. Познаваш ли ги? Бегло. Защо не отидеш при тях? Не ставай смешен. Кой тинейджър иска да го видят с баща му, особено ако бащата смърди на дяволска мърша? О, да, но пък си умира да ги виждат с пияни чичовци, облечени като пасача на Диснейленд. Извини ме, че имам собствен стил. Моля ви, млъкнете. Здрасти, Джейк. Здравей. О, сладка е. Съученици ли сте? Естествено, иначе къде ще срещне такова парче? Глупости. Той има хобита. Само 2 хобита, а надали я е срещнала на лавка или в тоалетната. Не съм гладен, да вървим. Никъде не тръгвам. Искам сладолет. Да го полееш с ром? Не. С какаов ликьор. Подвижен бар, жал ми е за